върнем времето назад, когато Ариана Гранде е била само дете и е живела в Флорида с майка си, докато се е оправила с развода на родителите си. Под постоянното наблюдение на баба си и дядо си, дома е винаги е бил изпълнен с любов и с таланта и за актьорство и пеене. Цялото и семейство е знаело, че съдбата е да стане голяма звезда. Дори е било казано от тогавашна голяма звезда, че ще стигне много далеч, след като имало изпълнение на круизен кораб. И бързо превъртаме към 2020-та. Ариана Гранде не може да бъде спряна. Не е очудващо, че името и доминира заглавия с песни като Bang Bang, Side to Side, Love Me Harder, No Tears Left to Cry, Break Free и Thank You Next. Печели 3 американски музикални награди и е номинирана за 4 грамите, но печели само едно от тях. Е, хората не могат да спрат да говорят за Ариана, но както при всяка известна личност, позитивизмите могат да дойдат с негативни последствия. През 2018-та имаше толкова много драма покрай нея, че не знам как изобщо се справила с цялото медийно внимание около нея. Ариана Гранде Ботера е родена на 26 юни 1993 г. в Бока Ратон, Флорида. Тя няма бащино име, но да имаш две фамилии се е погрижила за проблема. Семейството ѝ е с италиански происход и въпреки, че певицата е родом от Слънчевия щат, родителите ѝ всъщност са от Североизтока. Майка ѝ Джоан Гранде е от Бруклин, Ню Йорк, а баща ѝ Едуард Ботера е от Мейплвуд, Ню Джърси. Двойката се насочила на юг, когато Джоан е била бременна с бебето Ариана. Тя също има по-голям полубрат, който се казва Франки и е с 10 години по-голям от нея. Ариана е изключително близка с Франки. Когато си е признал, че е гей, Ариана отговорила супер, когато се запознае с приятеля ти. Франки също е танцор, певец и изпълнител и има YouTube канал с почти 500 000 сабскрайбъри. Освен с Франки, Ариана е много близка с баба си, дядо си, Франк и Марджори. Те също живели в Бока Ратон и като дете Франки наричал Ариана Белисима, което в превод означава красива. Те изиграли голяма роля и за стила ѝ, тъй като тя харесва винтидж неща. Самата тя казва, има мания към всичко винтидж и олдскул, всичко на Марлин Дитрич и Франки Вали. Дядо ми винаги ми е казвал да пея песни от великата американска книга, пълна с тях. Първият път, в който Ариана е стъпнала, бил на круизен кораб, докато била на почивка със семейството си. Била заведена в салон за възрастни, където имал караоке шоу. Този път Франки ми е откраднал шоуто и Ариана е изпълнила My Heart Will Go On от Титаник. Може би не най-добрият избор за круизен кораб, но на кораба също така била Глория Естепан. Ариана нямала никаква вокална подготовка. Тя учила музиката на Фърги, Уитни Хюстън, Бранди и Марая Кери сама. Тя нарекла Марая Кери любимия човек на планетата, което е малко странно, защото ако питаме нейните бивши, казва точно обратното. Когато била на 9, нещата със семейството ѝ се объркали, родителите ѝ се развели и баща Едуард се премести от къщата. Винаги е имала любов към някои стари пиеси и филми и тематичното ѝ парти за петият рожден ден било от челюсти. Докато Ариана пораствала, майка ѝ си мислила, че ще стане сериен убиец, защото обичала да събира маски за Хелоуин всеки ден. Тя също често присъствала на хелоуинските вечери с ужаса си на Universal Studios в Орландо. И за това заявява, винаги съм искала да имам нарисуван скелет на Фреди Крюгер и да обикалям със стик за голф наоколо. Тя също е голяма фенка на хокея и се опитва да бъде на всеки матч на Флорида Пантърс, когато може. Ариана израснала като католичка, но вече го е отхвърлила заради опозицията на църквата към хомосексуализма. Като фен на Мадона, сега следва ученията на Кабала. По време на ученическите си години пеела също в училищния хор. Тя се справила толкова добре, че печелила музикалните награди за месеца в училището си. Като позирала на снимките с наградата, изкарала шапка за къпане и се е сложила. Любимият предмет в училище бил химия. Когато била на 13, Ариана и майка е тръгнали по пътя за Калифорния. Пристигнали в Лос-Анджелес и майка е родила няколко срещи с менеджери. Никой от тях не си представил, че някой ще купи R&B албума на Teenager. Това било само 2 години преди Ариана да получи голямото си прослушване в Холивуд и това е случило за групата и 13. През 2013 Ариана пуснала първия си албум Yours Truly, получила 4 звезди от почти всички публикации за него. Е, това беше всичко от мен за Ариана и живота ѝ преди успеха. Ако клипа ви е харесал, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и им напишете за кой е следващия артист. Другата седмица Трави Скот, ама по-другата може да е някой от вашите предложения на Тейчи и може да ми помогнете с сценария, като ми пишете в Instagram най-добрия влогър. Peace up, маняци!